Добро утро или добър ден. Днешният ми коментар ще бъде на тема следващите предсрочни избори. Видяхме преди малко, че Движението за права и свободи оригинал върна папката на президента, което окончателно ни праща на изборите. Вчера разсъждавах в една друга посока и това чисто теоретически беше реално изпълнимо, но тук липсва политическата воля на партиите. Защото имаше шанс кликата на Борисов и Пеевски да бъде смачкана и изхвърлена на политическото бонище, ако самите партии бяха решили да го направят. Но понеже всеки си гони тесно партийните интереси, не иска да рискува и не иска да влиза в коалиции с който и да е, всеки иска да управлява, всеки иска властта за себе си, това се оказа, че не е възможно. Но в една идеална ситуация, ако имаше едно такова национално единение, това беше изпълнимо. Какво имам предвид? Движението и за права и свободи, като получи мандата, можеше да се направи една стратегическа коалиция. Такива стратегически коалиции се правят и по време на война, и от политици, и се правят от хора, които нямат нищо общо като идеология, но се правят срещу определен враг или за определена цел и за определено време. Представете си го идеалния вариант. Всичките партии от опозицията да се обединят като коалиция срещу ГЕРБ и Пеевски. Те щяха да съберат необходимите гласове, така че да можеше да променят всички закони и тия хора да бъдат изхвърлени завинаги от политиката. Това е чиста теория. Защото ние виждаме, че ГЕРБ и ДПС ново начало и да речем ИТН нямат достатъчно гласове срещу останалите, за да могат да имат мнозинство. Всички останали при едно обединение можеше да направят така, че тия хора повече да не бъдат в политиката. За съжаление, това нещо не можа да се получи. Силно се надявах на някой да му светне лампата и да каже, айде тук за 1-2 месеца ще се примириме с всичките неща, ще направим една коалиция, ще променим закони и ще направим така, че хора, които по някакъв начин са с някакви забрани, съдебни дела и така нататък, да нямат право да участват в политиката. Всичките тия лобистки закони и законите за всичките тия проблеми, които са направени благодарение на глупави закони, внесени от глупави политици и лобисти, да бъдат променени. И това може да стане по техния начин, защото повече от ясно е, че за да се пребориш с тях, трябва да се бориш по техния начин. Грубо, безмилостно и безпардонно. Ако си мислите, че това, което го правиха отвънка на площада с песните и хората, че ще постигне нещо, забравете. Защото сега, отивайки на предсрочни избори, ние ще получим пак същата ситуация, като на предишните, по-предишните, още по-предишните. Отново ще се заиграе рулетката с купуването на гласове. Отново полицията ще си прави паз, защото тя е зависима от някого. Отново ще се говори само и ще се цитират по мрежите разни неща, но никой няма да взима мерки. Отново същите мисирки ще ни облъчат от телевизиите, отново същите коментатори с вратовръзки и папионки ще ни говорят тъпоти от телевизора. Всичко това е някакво дежавю. И ще бъде за пореден път. И пак, и пак, и пак. Жик-так, жик-так. Това е положението. И аз се чуда, толкова ли не се намира един отговорен политик, ама явно тяхната цел не е това да мислят за държавата и за бъдещето, тяхната цел е да мислят за собствената си партия, за собственото си оцеляване, за собственото си облагоденстване. Говоря за абсолютно всички партии от опозицията, без изключение. Няма Възраждане, няма Меч, няма Величие, няма никой. Това трябваше да дойде в акъла на всеки един от тях.
Те трябваше да търсят точно този момент за създаването на така наречената стратегическа коалиция, което да свърши точната работа, да изхвърли бокуците от политиката. Те не го направиха. Такъв шанс може да нямат повече. Ако някой си мисли, че народа до такава степен е зомбиран, че ще отиде, ще гласува и ще му даде пълно мнозинство, няма такъв шанс. Народът е достатъчно озлобен срещу всички ви, другари политици, и на практика, ако не го накарате на сила да гласува, той пък няма да отиде. Каквото и да му обещавате. Той е свикнал с обещания, свикнал е за всичките ви лъжи и знае, че каквото и да му обещаете, то ще бъде до след изборния ден. Така че, изпуснахте момента. Чао!